Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа Pink's Beauty Box за февруари 2015 година. Скрити съкровища е заглавието на кутията. Много е красив знакът, който са сложили този път с тези ключенца. И така, днес докато си пих кафето с една моя приятелка и нейната прекрасна малка принцеса красеше цялата обстановка, ме изненадаха от Pink's с кутията за февруари месец. Нямахме търпение, естествено, да разровим продуктите и да видим какво са ми изпратили, съответно да изпробваме на момента каквото би могло да. Единият продукт, който веднага пробвахме, е Stani Chef лосьон за тяло. Първото впечатление, което ни създаде този лосьон, беше, че доста леко се нанася. Може да се каже, че има по-рядък, рядко като усещане, като емулсия. Много бързо попива и е много приятен, тъй като ние нанесохме по-голямо количество, но много бързо и много леко и елегантно попив кожата и оставя приятен аромат след нанасянето. Определено, мисля, че би си заслужавал покупката на този лосьон за тяло. Много свежичко, много пролетно усещане. Другият продукт, който нямахме търпение да използваме, е този 3D ефект Volume and Shine Elixir Gloss за устни, с който съм в момента на устните си. Ето, ще добавя още малко. Общото ни първо впечатление беше, че самият цвят няма плътност, т.е. ако бихте искали да има наситеност в цвета, следва да си сложите по-плътно червило или съответно някакъв пигмент под глоса. Не знам дали се вижда добре, ще добавя още малко. Иначе като цвят е красив. Третият продукт, който незабавно изтествахме, това е този Glamour Lovely от Буржуа Париж. Парфюм, който има невероятно ухание, много приятно. Наистина бих използвала този парфюм в ежедневието си. Преспокойно, много приятен аромат, много лек. По никакъв начин не се натрапва като миризма. Много е приятно. Следващите продукти, които ще ви покажа, ще ги използвам тепърва и ще мога да ви изкажа мнение в следващи видеа. Едното от нещата е Emma Sam Vino Gold крем ден и нощ. Ето какво представлява. Следващия продукт е шампуан от Биофа Органик. За нормална коса, без сапун. Следващият продукт е Ларош Позе Епикар Синдет. Ларош Позе е подходяща грижа дори за много суха, чувствителна, раздразнена кожа. Подходящ за бебета, деца и възрастни, не съдържа сапун, парабен и парфюм. От опит с марката мога да кажа, че наистина имат щадящи кожата и предпазващи атопичната кожа съставки. Определено има положително мнение като цяло за марката, но специално този продукт, може би по-нататък бих могла да ви изкажа мнение за него. Acne Out Oxy Wash. Принципно на Biotrade Acne Out обикновено са щадящи кожата съставките, но на мен лично са ми малко агресивни. Казвала съм го и друг път, мисля, че в коментарите го бях писала някъде. Но все пак ще го тествам и по-нататък бих могла да ви изкажа мнение за него. Следва Althea Organics, гел за почистване на лице. Нежният органичен гел с българско розово масло на Althea Organics е с мека сапунена основа и съдържа чисти натурални съставки за почистване, възстановяване и освежаване на кожата на лицето. Информация за продуктите на Stani Chef.
Наистина приятно. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, моля ви, дайте ми знак. Абонирайте се, споделете го и до нови срещи. Чао!